Каква по-хубава история, фешен история от темата блондинки и всичко свързано с тях. Предстои Международната седмица на блондинката, която ще се състои между 8 и 15 март. И по този повод мои гостинки са Олга Оскова и Ирина Белевска. Здравейте, добре дошли. Здравейте, здравейте. Не го правите за първи път. Все още се говорят, вървят митове и легенди, както се казва, за предишната изява, крупна изява на блондинките. Какво ново ще има през тази седмица, Международна седмица на блондинката? Оля, заповядай. Преди всичко искам да кажем на вашите зрители здравейте, здравейте отново, да ви поздравим с вашето ново студио, с много хубаво предаване, което ви правите, да ви подарим едни бомбони, да ви вървим много хубаво на шоколад, благодаря, защото блондинки не могат без шоколад. Тая година новото и интересното, че всичко се развива в по-мащабен план. Благотворителни акции, които включваме, са по-интересни, по-обстоятелни и вече имайки опит за организация на такова интересно фешенско събитие, можем да кажем, че ще постигнем много по-голям успех. Какво значи да постигнеш успех със седмица на блондинките? Значи да привлечеш към твоята кауза все повече и повече хора и да привлечеш внимание към акции, които ти си замислил, в случая акциите с да обърнем внимание на деца и да ги предпазим от разболяване на диабет и да помогнем на млади дизайнери, вашите рубрики, които са много интересни за млади дизайнери, като им предоставяме възможност да участват в изложба на кукли Барби и да ги облекат заедно с известни талантливи дизайнери от цяла Европа. И третата ни акция, за която ще разкаже Ирина, свързана с Национално училище за танцово изкуство, което пък също е много интересно. Да чуем Ирина, да, каква е идеята, свързана с училището? Другата важна тема, това е благотворителната инициатива във връзка с Националното училище за танцово изкуство. Благотворително ще разпродаваме тази книга, която се явява историята на Националното училище от първия ден на създаването му до днес. Можем да я покажем, да. Да. Ето, сега ще помоля за... Ето, вижда се. Училище, всъщност, което заема това своето... Това е книга, която е специално правена с благотворителна цел. Да. Училище, което взема достойно място в нашата култура. Защо решихте точно хореографското училище? Защото опазва българския дух с професионалните, фолклорни, класически и модерни танци. Тоест съхранява основните ценности в танцовото изкуство и ги развива. Точно а така. Тук има някакви прелесни куклички, Барби. Те какви са, от миналата година или пък Значи вие виждате две куклички, ново, които са от миналата година на Жени Жекова. Невероятна кукличка, която е ми любимка с нейната рокля. Жана Жекова. Извинявайте, Жана Жекова. Така. И на фирма. Нека да я покажем. Това е тази кукличка. Да, това е на Жана, така. А това е кукличка на Тани, което е изключително красиво направена и ми е любимка и те са в моя лична колекция и аз гордея се, че притежавам такива уникални екземпляри. А това нова кукличка, която пристигнала, никой до сега не се я виждал, тя ще участва в колекция тая година. Това на немски... това е сега за първи път е направена. За първи път е направена. И всъщност първи нашите зрители я виждат. Да, и тя е направена от талантлив германски дизайнер Леонид, за който ще прочетете после в анотация като дизайнер. Ето, можем да я покажем тук на тази камера. Само ще помоля да не се движи много, за да се получи и фокуса. Това е Барби, направена... Да, точно така. Направена от германския дизайнер Леонид. Да. Така. Използване, вижте, модерни тенденции с бродиране на перли и жива кожа. Кои още дизайнери ще се представят със свои куклички Барби? В момента сме 33 дизайнера, които ще участват. Албена Александрова, естествено, е с нас и много ни подкрепя. Мога ли да познае? Да. Сигурно Жана Жекова пак ще се включи, Евгения Живкова, Милка Александрова Бучи. Ирида, може би? Да, може би. Чудесно. Имаме дизайнери от Виена, от Австрия, от Германия. Имаме дизайнери от Русия, очакваме куклички, така че изложба ще бъде уникална. Тя се е международна, действително, както и самата седмица. Добре. Ирина, нещо друго интересно, което искате да се случи? Международната седмица, която ще се провежда в Сити центъра,
сме приготвили една много интересна, забавна и колоритна програма, която допълнително ще уведомяваме всеки ден какви конкурси ще се провеждат. Също така на обекти, които ще бъдат наши партньори, ще поставяме ето тази лепенка, което означава, че там обичат блондинките. Да. За тях ще има преференциал. Влизането позволено, разбира се. Ще има изненади за тях. Уважаеми зрители, заповядайте, като видите точка на залепена на обекта, влизайте, защото ще имате награди и различни изненади. Нека блондинки да взимате брюнетки с тях, така и брюнетки покрай блондинки да имат успех. А трябва ли на такива места хората да говорят по-бавно? Може да говорите по-бързо, по-бавно, няма значение. Да. Аз сетих за един от вицовете за блондинки, на блондинка в кола с надпис: в колата има блондинка, моля ви, говорете по-бавно. Но разбира се, аз, доколкото разбирам, така и вашето събитие е продиктувано както от много сериозни социални мотиви, така и от чувство за хумор. Доколкото знам, имате много забавни награди. И питането ми е какви са те, ако може някой от тях в аванс да кажете, и може ли всяка блондинка да се включи в този конкурс или има някакви ограничения? Преди всичко ние искаме да ви поканим на финала на седмицата на блондинки, който на 19 март, това е специално, Люба, за вас е покана. Благодаря. 19 март в Шератон ще се проведе заключителната акция Бал на блондинки, на който ще бъдат връчени награди, за които ви говорите, на който пък ще ви, как ви казвате в аванс, ще ви кажа, никой до сега не чул тая новина, че една от блондинките в България ни предостави с благотворителна цел да се продаде копчето от костюма на Бил Клинтън. Копче от костюма на Клинтън? Да, това е бившия американски президент, това вече си е нещо много сериозно. И то се пуска на търг, така ли? Той се пуска на търг, като има автентичност, че това е копче негова, с печат, сертификат. Да. Блондинка ни издава за сега тайна как притежава това копче, откъде, но предполагам... да попитам как се е снабдила с копчето, но явно... Но предполагам, че журналиста ще си разнищат този въпрос и ще си разберат. Бал на блондинки ще бъдат връчени награди в няколко категории, като ще бъде избран мини блондин и мини блондинка на България. Ще бъдат наградени царската блондинка, ще бъде наградена блондинка политик, блондинка певица, блондинка строител с най-дълга построена сграда и с най-дълга коса, блондинка, която кара розова кола, блондинка, която притежава розов лаптоп и розова клавиатура и много интересни и награди, и сами бал ще бъде направен. Розов лаптоп има Марианка, която води шоколад и ще й каже Ама да се тя е наградена. Значи... Избран. Имаме много Ние си имаме свои източници на информация. Направо сте агенти на блондинките. Имаме много интересна номинация с Радио Фреш, която върви в тяхния сайт. Награда за най-красивия президент на държава, като вече имаме номиниране 6 президента: Франция, Италия, Америка, България, Русия, Азербайджан. Това е награда, която блондинките присъждат. Присъждат на най-красивия президент, като не се ориентираме към политически му на пристрастие. Само да не забравя да питам нещо. Аз, примерно, Жени Живкова не е блондинка, т.е. има ли ограничение дизайнерите, които правят, обличат куклите Барби, да са блондинки или... Не, в никакъв случай няма ограничения.